Днес е денят, в който един от вас ще спечели нашият giveaway. И не просто ще получи готов спален комплект, а нещо по-специално. Победителят сам ще избере десенът, който му харесва и размерът, в който желае да бъде изработен неговият комплект. Заредихме всички 1061 човека, включили се в нашия giveaway. Но от всичките 1061, само един ще спечели нашата награда. Нека да видим кой ще бъде той. И победителят е Елена Георгиева. А сега, след като изтеглихме нашия победител, нека да видим дали е спазил всички условия относно giveaway, а именно да хареса поста, да го сподели, да отбележи приятел и да последва страницата ни. И както можем да видим, всички условия са спазени. Честито на Елена! Благодарим на всички 1061 участници и за огромният интерес, проявен към giveaway. Искате ли да направим нов? А следващата изненада ще бъде още по-специална. Последвайте ни, за да не я пропуснете.